Лазерната епилация е съвсем нов метод за отстраняване на нежеланото окосмяване. При нея може да наблюдаваме как топлината, която се излъчва от лазера, се провежда по космения фоликул и там той се разрушава, като по този начин не се засяга околната кожа и кожата остава незастегната, а косъма е разрушен. Лазерната епилация не е болезнена, може да усещате лек дискомфорт. Процедурата може да варира от 5 минути до около 2 часа, в зависимост от зоната, която се работи, в зависимост от мястото, в зависимост от пола, от генетичната предиспозиция и най-вече от личната характеристика на всеки човек. Броя на лазерните процедури, от които се нуждаем, зависи от структурата на косъма, от неговия цвят, от генетичната предиспозиция, от пола. Но като цяло за зоните на тялото е добре да използваме между 4 и 6 процедури, а за зоните на лицето между 6 и 12 процедури, като след това космите се редуцират между 90 и 100%. Значи в нашия салон процедурите се извършват от медицинско лице, което е лекар, и медицински козметик, като задължително всеки нов клиент, който дойде, има консултация с лекар и демопроцедура, която е безплатна, чрез която ние определяме неговия тип кожа, колко процедури се нуждае и как ще се развие от неговото забавяне на растежа. Важно е да знаем, че косъма има 3 фази на своя растеж – анаген, катаген и телоген. Най-подходящо е да се третира косъма в фазата, която е анаген. Тогава косъмът съдържа и достатъчно висок брой меланин, като косъмът расте с около 1 мм на ден, значи анагена ще се постигне след около 3-4 дни, което ще рече 3-4 мм, след като е третирана и обръсната зоната. Косъма трябва да има дължина поне 1 мм, като 3 седмици преди лазерната епилация ние не трябва да сме използвали кола маска или епилатор. Също е важно, че трябва между 5 и 7 дена да не сме ходили на солариум, да не се излагаме на силно въздействие от слънцето. Ако имаме засилена слънчева светлина, може да използваме висок крем слънцезащитен, който да е с около 50 фактори, тогава нямаме никакъв проблем да се използваме лазерна епилация.